Добре дошли отново. Той е звезда в бокса от световен мащаб. Остава в историята като единствения бял боксьор, който не е нокаутиран от Мохамед Али. Животът му се преобръща, когато слиза от ринга и ударите на съдбата го довеждат в България. Следва история за успех, падение и спасение. Разказва Дания Танасова и Лора Стаматис. Руди Любърс е роден през 1945 година в Холандия. Родителите му работят в увеселителен парк и детството му минава между въртележките и виенското колело. Трябваше да се прибера в Амстердам, защото на 3 септември започвахме училище. Отидох да си получа учебниците от гимназията, където щях да уча. Там имаше мои съученици, които спортуваха. Аз обичах футбол и бокс. Отидох обаче при бокса и треньорът ми каза: направете си 3 снимки и в понеделник ви е първото състезание. От този ден нататък, цели 25 години, той е непобедим в собствената си страна. Абсолютният шампион по бокс на Холандия участва в летните олимпийски игри през 1964 година, където завършва 9-ти в полутежка категория. През 1968 преминава в тежка категория и става 5-ти на олимпиадата в Мексико. 5 години по-късно е неговият звезден миг. Руди Любърс се изправя срещу Мохамед Али в изключително спорван матч в Джакарта. Bang, bang, bang. No, then is Ali. And then Ali op de conference. На пресконференцията преди мача Али говори големи неща. Около 20 минути журналистите ме питаха: господин Любърс, а вие имате ли да кажете нещо? Казах им: да, имам. Али е най-големият, най-добрият. Но срещата тази вечер не е срещата. Битката е утре и след това пак ще си поговорим. От този момент той стана мой голям приятел. Мачът продължава 12 рунда. Мохамед Али печали по точки, а Любърс остава в историята на бокса като единственият бял боксер, който не е нокаутиран от него. Питаме го дали помни мача на живота си. Всяка секунда, всяка десета мога да си спомня. Не получих силни удари от него, повечето време се защитавах, но в последния рунд той получи много яки удари от мен. Добре мина. За срещата с боксовата легенда Руди получава $125,000, солидна сума за времето си. Състезава се още няколко години, след което животът му се преобръща. Не говори за този прелом, но казва, че той го довел в България. Дошъл тук заедно с жената, с която живее 35 години. Избрали място около Кошарица, където живели в каравана без ток и вода. Доста далече бяхме от селото и всеки ден трябваше да ходя за храна. Имахме и кучета и с две големи чанти трябваше да ходя до Кошарица и да се връщам обратно. Ако трябваше да спра някой на стоп, никой не спира. Въпреки нещетата, големият боксьор говори със сълзи в очите за добрите хора, които не ги забравили. Има един черен път и всеки ден минават 4-5 коли. Всеки, който мина, казва здравей, маха ни с ръка. Когато стана студено, ми донесоха топли одеяла. Искам да кажа, че българите са много гостоприемни. Това ме е багажа, с който дойде в къщи. Чорапите му, това му са и документи. Един от тези добри хора е Сабина Косева, чийто съпруг е холандец. След излъчването на репортаж по холандската телевизия за боксовата легенда, който бества в Кошарица, техни близки се обаждат и им разказват. Сабина и съпругът и веднага тръгват за Кошарица и прибират Руди в дома си. Съпругата му е настанена за лечение в бургаската болница. Беше в плачевно състояние и от следващите 1-2 дни започнахме, алармирахме организацията или фондацията, която сега в момента набира средства, започна акцията. Вариантът е или да му купят каравана, която има всички удобства, за да продължи да се пътува, доколкото може да продължи да пътува, или може би жилище. Кампанията в помощ на боксовата легенда е тема номер едно в Холандия. Медиите отразяват историята му и много хора събира средства, за да има достоен живот. В България пристига синът му, който ще отведе баща си в родината. Като дете още той ме е научил на три неща – да внимаваш, да гледаш и да мислиш. Винаги съм бил горд с него. Единственото, което в момента му е останало, да?
Това беше за мен той. Един урок по любов и към всички. На раздяло шампионът казва, че животът е като виенско колело. Някога си навърха, а после долу. Най-важно е в сърцето да носиш любов, защото тя може да промени всичко.